Здравейте хора, аз съм Християнчо БГ и ще играем Clash Royale. Тук с направил един дек. С него стигнах 2173 купички. Да! И моля ви се, хора, неща да ми пишете в коментарите, че съм много слаб. За мен този дек си е добре, бе. Аз си ги бия, нищо. До сега никой не ми е писал, само казвам. Така. Ето го дека. Значи, скелета на армия, Hawk Rider, Fire Spirit, Mini PK, Rage Spell, Minion Horde, стрели и балон на 3 левел. Добре. Сега, в този епизод ще играе Friendly Battle. Само някой да приеме. Хайде. Хайде. Моля да. Приеми Friendly Battle. Хубаво, щом не я приемеш. Така, преди малко изиграх един с ето този от нашия клан. И бия си го стабилничко. Тук нищо не му пускам, защото няма смисъл. Спиър гоблини. Тук му пускам Minion Horde. Защото няма какво друго. После му пускам балон и после Rage Spell. Да, това понякога съм се чудил защо когато играя Friendly Battle и картите не са на един левел. Сега вече осъзнах. Защото до някъде не е честно. Затова. И сега тук ще му взема още една кула с Hawk Rider и балон. И най-накрая ще му издъня централната и до там. И интересен беше Friendly Battle. Сега. Сега му пускам балон и Hawk Rider едновременно. Не, сега се стрели и после балон и Hawk Rider. Да. И сега, балон и Hawk Rider. И от тук го размазах направо. Размазах го. Сега тук му пускам Rage Spell и балона удари 3 пъти май. Да, 3 пъти. Да. Баум. И кулата му остана на 1342. Така. Сега. От тук пак го размазах. Пускам това ко беше. Да, Mini PK и скелетна армия и до там. И bye my friend. Да. И 3-0. Сега. Ще изиграя една битка, ама не Friendly Battle. Не знам колко битки да изиграя. Една ще изиграя, защото... Сега. И този 9 лева. Нищо. Ще ма би, макарай. И сега, ако има стрели, ще ма садни от всякъде, брат. Не, туто и почти също, даже по-лошо. Сега... Не. Давай балон. Знам те, че можеш. Ти си силен. Давай бързо. Защо? Бързо стрели.
Мале, то сме пръсна. Тук го бя. Не, защо? Всъщност сега ще му направя една доста добричка атака, може би ще спре, защото има Fire Spirit. Не. Не! О, той си ги изхъби, добре. Не. Молята. И аз ще му я взема. Така. Той има и Fireball. Сега. Дано на по 2 еликсир да му наспалме някакви работи и да го бия. Сега. Мощната атака. Къде пуснах пекато? Въйкав съм прост. Майката си обръсна главата и станах по-прост. Ай, още един път. Yes. Въй, не. Въй, давай. Давай, искам да удариш. Молята, yes. Айде. О, пукнал го. Чакай, той лефна ли бе? Май садна. Не знам, май да. Аз не видях да ми изписа, че лефна бе. И така. Ставаме с 2202 купички. Да! Сега такъв от големите арени, от Legendary арента са ми пратили. Сега тук да видим. О! Thanks. Сега. Да видим друго. В някаква мисия не съм изпълнил. Не. Между другото, на това си мислех, когато играя за този турнир, нали, смисъл, то първият път ти дава да го, нали, безплатно да играеш. Аз тогава мисля да снимам, кажете ви, защото аз нямам никаква идея. Мисля, ако ще ви хареса. Да. И чай тук си пуснем честовете. И хора, мисля това да е всичко от този клип. Надявам се, клиповете вече са малко така къси, защото имам работа. Съжалявам. И до скоро, хора. Т.е. до 19 часа. Чао.